Знаете ли, че може да създадете ваша лична формула за здраве и дълголетие? Създадохме система, която да ви предпазва от болници, медикаменти и тежки интервенции. Система HEF ви помага да изградите вашият личен хранителен режим, емоционална стабилност и физически активности за специфичните нужди на тялото ви, които да му помогнат да е жизнено и младо то. Система HEF ви помага по-лесно да се освобождавате от ежедневния стрес, да се освободите от болките в тялото, шията, гърба, кръста, да се радвате на свободата на движенията и също така превентирате, ако имате генетично предразположение към определени социално значими заболявания, като захарен диабет, високо кръвно налягане, затлъстяване, дискови херни, гръбначни изкривявания и прочие. Прилагайки системата, стоите далеч от всички тези проблеми. Системата е създадена за хора, които искат да разберат повече за това тялото им по какъв начин функционира, да открият слабите си места и да знаят как сами да си помагат във времето. Това е перфектният метод, който отговорни хора могат да помогнат на себе си и на близките си, като създадат нови здравословни навици и се придържат към новия си начин на живот.